шестима участници вече са заели местата си на сцената. Да ги посрещнем с аплодисменти. Те са Петър Венков от Варна, Томи Томов от Плевен, Димитър Петров от София, Николай Танчев от Средец, Ивайло Пунчев от София и Християн Стойков от Пловдив. Шестима, като добавите и моето име, ставаме една великолепна седморка. Един от тях ще получи главна роля в днешния спектакъл. Името му ще научим след първи тур на най-бързия печели. И така, условието е: подредете българските думи според турските им синоними, както следват: авджия, аскер, пехливанин, адаш. А съименник, Б ловец, С войник, Д борец. Да видим вярната подредба. Коя българска, на коя турска дума съответства? И така, авджия на ловец, войник на аскер, борец на пехливанин и съименник на адаш. Класацията: петима отговарят, Петър Венков изпреварва 5,85 всички останали. Поздравления, господин Венков. Представете се достойно и в играта. Заповядайте. Новият ни гост твърди за себе си, че каквото пипне става. Сами видяхте преди малко пипна условието на най-бързия печели и победи. Дами и господа, аплодисменти за господин Петър Венков от Варна. Добре се справихте, господин Венков, с тази, да, така и психологическа бариера в нашето състезание. Сега, от тук нататък, какво ви очаква? Как ще се представите вие и някаква по-особена стратегия ще приложите ли? Но тук нататък няма да стане с пипане. А с мислене? А с мислене и според мен проблемите те първо започват. Преди малко един от нашите участници пред очите ви, Иво Шалаверов от Велико Търново, беше поставен в различни ситуации само в един и същи въпрос. Одобрявате ли крайното му решение? Абсолютно разумно, според мен. Въпреки че знаеше, че съдовете са повечко, че това е прочуто съкровище. Така? И вие така бихте постъпили? Абсолютно логично разсъждаваше, но и много правилно постъпи. Добре. Кога поканихте в шоуто, за да излъчва импулси и енергия близо до вас? Ами да ме подкрепя, поканих в шоуто Албена, на мой приятел от казармата, още съпруга, и много добри мои приятели от София. От София. Здравейте, Албена. Стискайте палци. Две думи за вашето семейство. Съпругата ми е Галя, консерватория, деца? Музикант. Деца, син имам на 24 години и дъщеря на 25. Ще ни разказвате и за тях. Правилата: 15 въпроса, 3 жокера, 100 000 лева. Тактиката вече разбрахме, че имате такава. Успех! Благодаря. Дами и господа, Петър Венков от Варна ни е на гости. За мен е чест и удоволствие да играем с него Стани богат сега. Начало. Кой от изброените никога не се затваря? Вратата на хладилник, учебника по химия, футболната врата или устата на съседа? Футболната врата, С. Вярно отговаряте. Въпреки че магиотници като Оливър Кан държат затворена вратата по 800 минути, че и рекорди правят от 900 минути, което прави почти 3-4 месеца без гол. Да, вярно. Заключено. 200 лева. Как се нарича в България телефон, на който човек може да получи психологична помощ от специалист? На доверието, на късмета, на съдбата, на хороскопа? Отговора на доверието. А нашия телефон е 0981020, телефона на богатството. Можем така да го наречем, да? Абсолютно. Той ви доведе тук. Вярно. Трети пореден въпрос. Кой инструмент, ако се захвърли достатъчно далече, може да донесе олимпийски медал?
Отверка. Тесла. Трион. Чук. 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 Де. Добре хвърля. Спортният уред чук как изглеждат? Като нашия си чук, или? Един кръгличък с една верига. Друга форма. Друга форма. Четвърти пореден въпрос. Върху коя стока не е обичайно да се види надпис рафинирано? Олио, масло, яйца, захар. Тая черупка пуста не позволява да се рафинира яйцето. Така. Надушвам кулинар във вас, после ще ни кажете дали обичате манчите и госбите, или? Много, то си ми личи. Въпрос за първа сигурна сума. Кой орган представлява подвижна връзка на две кости? Синапс, сухожилие, бицепс или става? Става. Де. Вярно, имате вече 500 лева от шоу. Господин Венков, какво е образованието ви? Више. Више. Специалността? Аз съм електроинженер. Местоработата? Работя в една фирма. Поддържате. Сервизна дейност, ремонтна. Вкъщи, казахте децата, нещо друго интересно? Тъща ми. Други домашни любимци, освен тъща ви? 2 кучета имам, много сладки. 1000 лева, нов въпрос. Кой от членовете на Битълс се жени за японката Йоко Оно? Джордж Харисън, Ринго Стар, Джон Ленън и Пол Маккартни. Вие сте почти връстник на тези музиканти, така че... Майче една година, колко е по-голям от мен Джон, той се ожени за Йоко. Ако вие сте 41-а, е една година. Не, съжалявам. А той е 40-та. Аз не съм първа, но единица с къмшичи. Горе-долу, ако беше. И 8 съм аз. Джон Ленън, отговор. Де, that's it. Маркираме го. Това е верният отговор. Следващия въпрос. Какво е било занятието на Ивайло преди да стане народен водач и цар на българите? Земеделец, свинар, гранчар или ковач? Свинара бил човека. Няма нищо лошо. От свинар да станеш... Много България и българското да е повел всички на въстание. Маркираме? Бе, свинар. А още по-точно по онези времешните терминологии, свинепас. Това е правило. Пасел е свинет, свинар. 2000 лева. Коя актриса е в ролята на красивата 19-годишна Люси във филма "Откраднатата красота"? Гуинет Полтроу, Лив Тайлър, Натали Портман, Софи Марсо. Няма да скрия, че съм много далеч от тези неща. Затова ще помоля публиката. Жалко, че сте далеч от 19-годишните Съжалявам. създания. Дами и господа, коя актриса е в ролята на наистина красивата 19-годишна Люси в този филм "Открадната красота"? 4 красиви момичета са пред вас. Някои може би вече са жени. Изберете вярната сега. Някой казва в такива случаи, аз бях сигурен, ама за всеки случай. Аз въобще не съм бил сигурен, но отговорът е Лив Тайлър. Маркираме. И понеже обичате музиката от 70-те, нейният татко Стивън Тайлър започна своята кариера в групата Aerosmith точно през 70-те години. Тя му е дъщеря. Страхотна е!
Девети пореден въпрос. 2500 лева прикачени към него. Черупка от торех става люлка на палечка. Листенца от теменушка са нейна постеля. А с какво се завива? Розов лист, пухче от топола, паяжинка, перце от лястовица. Нито един отговор не е верен. Не го знам. Шегаджия сте. Познах ви бързо. Не ми трябваше много време. Как ще постъпим? Ще попитаме... Да, много важно. Кого ще попитаме? Жена ми. Галя. Чудесно. Музикантка. Музикантка. Кой инструмент? Пиано. Супер. Нека позвоним на Галя сега. Галя? Да, Галя, здравейте, Ники Кънчев от шоуто Стани богат. здравейте. Тук със съпруга ви сме при едни 19 годишни красавици и даже и някакви по-малки се появяват в момента. Играеме страхотно, трябва да помагате, има нужда да се пребори с един от нашите въпроси. Дано помогна. Успех, 30 секунди сега. Черупка от орех става люлка на палечка, листенца от теменушка са нейна постеля. А с какво се завива? Розов лист, пухче от топола, паяжинка или перце от лястовица? Мисля, че е перце от лястовица, но не съм 100% сигурна. Благодаря ти се. Оля? Тя не може да се завие с пухче от топола, защото той е кръгло такова. Паяжинка едва ли... Розов лист, защо пък не е с розов? Що не ми каза сигурна? Сега да не се занимавам. Розов лист. Едва ли. Защо не? Тя не е българка. Ако беше в България... Страната на розите. Д. Перце от лястовица. Ако. 100%. Как да стане? С пухче от топола се завивам, та стойте гледай. Вие да. Но палечка не би си позволила. Жена ми, щом каза, въобще не го подлагам на съмнение. Тя каза, че не е сигурна. Аз съм пък сигурен, че тя е права. И така, Д. Перце от лястовица. маркираме. Експериментираме в момента. Може ли да позвоним на вашата тъща? На същия телефон. Абсолютно. Нейното име е? Снежка. Снежка. Като перце ми звучи. Тя е точно такава. Ало? Галя? Да? А пак съм Ники. Може ли да чуя Снежка? Момент. Да? Снеженце, Здравейте. как сте, скъпа? Благодаря, добре съм. Знаете ли, искаме да ви включим и вас в шоуто, защото Петър ви обожава и наистина има нужда от... Благодарна. Да, има нужда от помощ. Може ли да изчетете и на нея въпроса, тя да каже нейната версия или да позволя? Разбира се. Снежка, Да? черупка от орех става люлка на палечка. Листенци от теменушка са нейна постеля, а с какво се завива? Розов лист, пухче от топола, паяжинка, перце от лястовица. Палечка, малечка. 10 секунди. Петьо, предполагам, че е перце от лястовица. Ти си сигурна, прав. Тя живей. Благодаря ти. Трима души от семейния съвет клонят към един отговор. Много ми е интересно, дами и господа. Вижте рекламите и след това
Съдбата на господин Петър Венков в шоуто "Стани богат". Здравейте! Аз съм Ники Кънчев, а вие продължавате да гледате шоуто "Стани богат". Много вече натежаха везните към този отговор и трябва да ви призная, че това не е верният. Розов лист е отговор, който ни трябваше, но вашия семейен съвет така реши. Ето, допитахме се дори до тъщата. Така се получи. Петьо, драго ми беше, че бехте наш гост. И карт, за да тренирате онлайн, и още един от начините да дойдете, освен 0981020. Кога ще дойдете? Обещайте ми тук пред цялата ни аудитория. Ще дойда само да ми повикате. Успех! Заповядайте. Стискам ви ръка и ще се видим.